този епизод ще видите. Е, там ми се ще е много тегло. Кво направи? Кво направи? Затворих. Сте да отворена? Не, не, какво да затваряш? Каквото трябва това ще правим, ако ще куче ще бъдем, бе? Целувала те с маслиново червило. Надявам се да не мога да тим на минус от тая мисия, но аз лично искам да взем нещо, понеже те наистина не осъзнават следващата седмица колко ще е тежка. Сърцето ми е спряло, моля ви се. Мисията на един инфлуенсър е да обогатява съдържанието на, на своите зрители, да ги кара се чувстват добре, да разнообразява ежедневието им и да ги учи на най-различни неща. Здравейте и добре дошли в деветия епизод на Къщата на инфлуенсърите. Предишния път се разигра най-големият скандал, но до този момент. С интерес четохме вашите коментари да видим кой мислите, че беше прав в ситуацията и изобщо имаше ли такъв. А сега ще се пренесем в къща, за да видим емоциите на ужасците на сутринта след драмата. Преди това последвайте ни във всички социални мрежи и станете членове, за да ни подкрепите. Приятно гледане! Си казвам мнението, не мога тога, айде сега си пей тая мисъл, пей! Ние си казваме мнението! Я не криш ти като истеричка! Ама ти си тая, която почва да говори, която си, която си, че ми казвам да излагам! Излагай се, давай, излагай се! Абе ти нека да се излагам, ти ми кажеш аз какво да правя, няма път да го правя! Продължавай да се излагаш! Ми си го правя, да! Дишай, издишай! Вената ти излезе, успокой се! Абе ти не ми обясняй какво излязло! Спокойно бе, човек! На мен ли ми излезе често? Това е просто няк... малко по-справедливо от вас, айде Гюршова! Чакай! Значи ние имаме тактика беш. На гласуване! Няма какво да се обяснявам, това е моето мнение и точка! И се обаждам когато си поискам и където си поискам! Не с нейното, тя после защото ми каза да мълчи! Чакай малко, има okay. Защо да го кажа. Защо е каза да мълчиш? Не мога да ви кажа в момента, не зависи от мен! Okay. Млъкнете, изчакайте малко, не разваляйте нищо! Не макарайте аз да викам! Абе, ето, виждате ли защо се изнервям? Не, моля сега да ясно ли ви защо се изнервям? Това не е нейната къща! Ама аз имам право да си изразя и в чужда къща мнението! Извинявай, ама вие давате ли сметка, че казваме на цяла България? Да, знам какво казвам. Защото тя не пее, примерно, тя не пее окей, тя пие уникално. Тя, няма да плачеш. Оня ден, докато няма проект да плачеш, тук фитнеса, чух как говори против мене. Нали, те не са едно от две не, неща. Няма да плачеш, това реалити. Няма да плачеш, това реалити. А, така. Стига вече. Ма се изнервих. За всяка твоя дума, само която казваш, как реагираш. Само да, виж как реагираш. Грозно е, че си дама. Не можеш да ме сочи с пръст, като ти трябва да погледаш себе си. Тук сме 14 човека, не си само чи. Не ми пука, че не ме разбираш. Не си само чи. Не ми пука, ама, че не ме разбираш. Мисли си каквото искаш. На мен, само аз не си голяма нищо. Грешка. Със сигурност настроението беше малко по-различно от всяка... друга сутрин, която сме били. Между другото, аз си мислях, че много ще ме боли главата от този риф, от нали, малко дето си пинах, но се чувствам доста бодър. Някакси цялата негативна енергия излезе. Не видях никакъв така ответен, от, как да го кажа, не виждам агресивност между участниците от скандалите с нощи, което е добър символ, че нещата може би ще се задържат още известно време добре в къщата. Имаше доста екшън, доста скандали. Аз бях в епицентър на събитията. Не го планирам, просто така се случва, че съм аз в епицентър на събитията. Относно скандалите, не гледах да не влизам в тях, тъй като не са моя битка такава, която да... която трябва да... Нали, в смисъл скандал беше малко такъв... нямаше много смисъл и логика, това ще ги не се включвам в тях. Аз просто открито си заявих на Габи. На Габи, че не я харесвам и това беше за мене, което може би ми е повлияло, а пък за останалите неща мисля, че всеки си се разбра. Много се ядосах вчера. Спрямо веднага, на минутата се ядосах. И аз не се ядосах срещу един човек, аз се ядосах срещу тях. Не ми е приятно като цяло да бъда в тази... Да дишам един въздух с нея, ако трябва да съм честно. Тя с нощи, доколкото спомням, ние се изяснихме, но аз не го усещам много искрено от нейна страна, ако трябва да бъда честна. Аз вчера не съм искала да избухна така, аз просто усетих някаква несправедливост и всичко в мене почна да гори. Thank you.
Ден 5. След тежката пиянска и скандалджийска вечер, участниците се събуждат с мисия – прислужник, в която Габриела, Митко и Перси ще поемат всички домакински задължения. Та амбиция ще е много тега. Е, много яко. 500 кредита за успешна мисия. Ама какво трябва да ни прислужи? Нямаш право да правиш реално нищо без той да... Без прислужника да ти помогне. Добре, нямаш право да си взимаш чашите с вода, примерно. Те трябва да ти сипват. Нямаш право да отваряш вратата, като искаш да излезеш до банята. Те трябва да дойдат да ти отворят. И какво трябва да седи да го чакам? Да. Добре, ми так! Те трябва да оправя всичко реално. Мите! Да, бе ли ме отваря? Не бе смисъл, аз мисля, че може да си ги отваряте. Не. Слугата. Как ще мога аз да отварям всеки, като си ходи някъде? Еми, именно. Като съм долу, някой иска да отиде до туалетна, а да му отворя туалетната. Как ще стане? Еми, именно. Аз не мога да съм навсякъде на време. Ето, ако си ходя до туалетната, идва да ми каже, ще дойда. Да, ще отваря вратата. Който иска да се отворя, който вика. Да, ние реално нямаме право да правим нищо без теб. Не можем да си отваряме вратата на банята също. И какво още? Абсолютно нищо. Нямаш право никакви врати да отваряш. Нямаш право да си сервираш, примерно да ходиш да си взимаш вода и такива неща. Също никой да не си оправя леглото. Да бе, да, е сега. Да, заповядайте, госпожице, ако може така да ми го подредите, ще съм много благодарен. Чакай. Ама хубавичко така, да е опънато, нали? Е, да. Да. Ама естествено. Не пипай нищо. Ще я се прибием. Ай, то гардеробче го отвориш и само виждаш. Сла? Ето. За как се? Айде, идвай, не ходи бързо. Айде, дай. Първо дамите, да. Заповядайте! Благодаря много! Край с кутарачата веска ще се напишка всеки момент. То това остава. Ей, за... Порекли го, не съм. Не мога да се измия само устата, че имам паста, май. Ще измияш долу устата, бе. На мивката долу. Аз се вие, да имам паста или няма. Е, тук имаш само на брадата. Тук, ама? Да, е така, okay. Направи. Може сам хрънка да ме чистиш. Айде и чисти се, бе! Хайската речета Габриела Маяка и Пишко. Габи, но ми се ходи вече. Секунда и влизам. Така, ще ви помоля шефовете, седнете, примерно е там. Може ли на мен само една чашка вода за хапчетата? Разбира се, бе, шефки, как? И мъничко е тук в тази да сипеш. Да. Аре, за мъничкото тук имаме. Да, много мъничко, да. Супер, благодаря ти. Нали, да? Да, бе, ти си пиеш витамин, смисъл. Ако остава, ти отварям и капачките на всичко, то вече следно тя да тръгне да си слава парфюм и аз да й пръскам така. Само в банята да влезем, да изсипам шампан и да изчистим, а тя да стоя така. Да. Смисъл. Не, виж какво имам, да, ето. Това ще е. Добре, ми само го прибереш. И от двете страни ли ще? Да. И от двете страни. Ама така. Остави сега така. Колко да направя?
Ами той комата ще изяде поне 3-4. Погледайте, помоля се на чаша водичка си те хапче. Да, да, да. Пази си тази тьошка. Ай-яй-яй. Вънка времето е много приятно. Слагаме ли филийките, шефка? Да, слагай. По двечки да не... Много бавно си слагаш тази спиралка. Хенската речета, Габриел, много бавно. Ей, ей! Успокойте се малко! Тарелката Габриела ми повдига тон. Успокойте се, бе! Всичко е под контрол. Хайско тарачето, успокоих се. Междувременно, котарачето също получи мисия. Да започва всяко изречение с Хайст котарачета. Те не знае за тази мисия, обаче Анджела, те нещо говорихме и аз искам да ви обясня нещо и почвам. Хайст котарачета, дрън-дрън-дрън. Хайст котарачета, дрън-дрън-дрън. И тя вика, ти казва това Хайст котарачето. Трябва да внимаваме, не сте медикили, това са много кредити. Вести са много. Ще ги върнаме. Хора, мириши много вкусно, бе. Шефка, аз съм сготвил за тебе да... Ау, страхотен си. Шефке, домачето на лунички, на звездички, на и панкреас. И една краставичка, моля. На черен дроб, а и краставица. Вземи една купа сега, по-дълбока. И вземи яйца, а обаче те ще свършат. Добре, вземи яйцата. Последно как сакаш, мен не се тая. 4 яйца, нали 4? 4 сакаш. Вземи сега такова вилица и почва да бъркаш. Да. Трябва да стане стично такова. Знам как се прави по принцип. Е, добре, защото ми каза, ти казвам всичко. Е, по принцип е хубаво, да. Нали ми заповядваш? Аз реално трябва да ти кажа, направи ми пържени филийки и ти да го направиш. А не, ти казвам всяко едно нещо. Май. Не бе, не е задължително бе. Аз мога да правя каквото си искам по принцип. Да. Все едно не е нужда да ми кажеш всичко. Въпросът е олио от колко да сложим. Моля! Аз пена, Да, да. Като индукционно, бе, то трябва да усеща. Оп, айде. 10, а така. Чакай да загрее. Не. Чакай да загрее. Ще ми направиш едно мисли в това време. Да. Шефке, вода имаш ли? Да. Другата шефка. Може малко. Какво направи? Какво направи? Затворих. Искате да отворена? Не, няма да затваряш. Не. Само Габи в твоя отбор има. Нищо, 50 кредита е малко спокойно. Тихо, нищо не е станало, тая вратата сама затвори от вятър, бе. Ами тази сутрин с Алекс не сме си комуникирали, то не сме имали много време, ако трябва да съм честна, заради мисията, която имаме от сутринта. Като почна да тътка алармата, аз знам седи така и виждам, че има някакъв огромен надпис и седи, не мога 5 часа да го фокусирам, но се изкипих, че веднага почна с някоя мисия. Беше готино. Чета само, какво се случва? Викам. Слуги е дума, която въобще не ми харесва, но имаме съдружници, които ни помагат в нашите действия. Мисията е интересна, харесва ми, но е трудна, определено. Не, че не съм домакиня, но нали, трябва всичките да ги обслужвам, да им отварям вратите, чиники, чашки, сервиране, чистене. Каквото ти трябва да правим, бе, ако ще куче ще бъдем, бе? Хората са много надъхани да си върнат кредитите, които изхабиха, за да останем ние в къщата. Като прислужник се чувствам съвсем нормално. Това ми е живота. Аз съм женен на пичове, кой ста? В смисъл, същото си е, само че малко повече жени ме командват. И кумбата. Май повече жени ме командват. Аз смятам, че мисия прислужник върви много добре, поне това, което аз забелязвам. Лично аз мисля, че със сигурност има грешки до този момент, което означава, че ако не ги изписват, имаме много голям проблем. Дай си пива вода. Стой. И на мен директно.
Ето филийки. А той кога ще хафа? Не знам аз кога да ям. Мисията, както казах, е доста интересна и много зависи от слугите и от участниците също, защото все пък е екипна работата. Работата на слугите е, нали, да наблюдават някой, да не постигне да отвори врата, да ходят след хората, които обслужват. Така че да, комплексно е, отборно е и е важно много да се наблюдава и да се мисли и най-вече да не забравяме, защото повечето грешки, които сме правили до момента, са благодарение на това, че забравяме. Мисля, че добре върви мисията, поне от нашите. Мисля, че всичко върви супер. Сега другите не мога много-много да ги следя. Със сигурност сме допуснали някаква грешка, без да се осъзнаем. Аз съм дал прекрасни инструкции. Разделяме се на групи, за да не, да не стават проблеми. Ама никой не ме слуша. Ще се наложи да постегна малко отбора, защото искам да се представим на ниво и искам да направим успешно тая задача. Затова ще бъда строга прислужница. Ами, нашата прислужница е Габи. Смятам, че добре се справя. Малко е бавничко, ама нищо. Направи ми хубава закуска, здравословно. За съжаление, останахме последни с хапването, защото просто Габи не може да не се гримира. Да, аз за моят отбор мога да им кажа, хора, бъдете повнимателни, така и така, защото аз наистина старая да не правя някакви грешки, нали? Няма какво да направя за останалите отбори. Смятам, че мога да сбъркам някъде. Може да вземе да им писне или да им напомням за всички игри и работи, понеже да, може би малко повече налагам мнението от тая гледна точка, но има хора, които просто забравят за около 20 секунди за какво става дума. И това ме дразни мега много, но просто какво да им кажа на хората. Аз го казвам по 10 пъти. Attention спама на някои хора в къщата не е много високо. Има шанс да отидем много на минус. Това е май. Усещам го, натално отидат нещата. Надявам се да не мога да отивам на минус от тая мисия, но аз лично искам да взем нещо, понеже те наистина не осъзнават следващата седмица колко ще е тежка. Наистина не го осъзнават. И ще като дойде момента ще разберат, че вече е късно да, нали, че е трябва да вземат някои неща на по-сериозно, отколкото са. Много мраз да пуша цигари, но ще, вчера изпуших две. Айде, айде! Излизайте, ако ще излизате. Тук ли ще стоиш? Не. Добре. Я ходим на барбароните. Ама нейния слуга ма е навън, после не мога да я отвори. Не мога аз после да излязам, да знаеш. Друг ще викаш. Отвориш, кажеш на нас. Не мога да ставим отворност. Ще го викаш, какво да направим. Според мен ще има доста грешки в тази мисия. Ами тя е трудна мисия. И започнаха да правят вече според мен доста грешки. И аз ги видях. Ама... Смисъл, те не са малко. Абе няма м***та му хора. Ние сме хора и сме създадени да грешим, бе. Ние не сме създадени безгрешно и спокойно. Получаваме се и това е. Ай, очилцата си забравих, да си ги взема. Къде си ти? А тук са. Мене да отвориш врата. Няма, няма. Ок. Перси. Перси ще трябва. Перси! Да? Ще може да отвориш вратата? Кога затваря тази врата? Постоянно. Това беше много тъп. Някой затворил вратата, човек. Постоянно затваря тази врата. За какво това топло време? Оставете отворена тази врата. Други хора извънземни ми затвориха вратата. Ама да спре да затварят вратата, защото... Това е тъпо. Е топло. И ще объркаме. Яйца, брат. Пържа яйца в зехтима, съвсем малко зехтим, колкото да не залепне. Перси, с нощи за първи път се чух малко дъха. Да. След 5 минути в хола! Къде отиваме? Водещите на предаването Павел и Ицака имат ново специално предизвикателство за участниците, които тръпнат в очакване. Здравейте! Днес сме дошли с задача. Мисията на един инфлуенсър е да обогатява съдържанието на своите зрители, да ги кара се чувстват добре, да разнообразява ежедневието им и да ги учи на най-различни неща. Вие ще може по-скоро, един от вас ще може да зарадва някой свой почитател, като подари Samsung Galaxy Z Flip на него. Wow! Wow!
За тази цел вие ще трябва да направите ревю на този Galaxy Z Flip 4. Така, тук в този списък имаме някои от най-интересните функционалности на този телефон, именно MultiView, някои интересни възможности на камерата, FlexCam, QuickShot и FlexMode. Така че вие ще трябва да използвате 3 минимум от тези интересни характеристики да ги включите във вашето ревю. Ще имате 30 минути на човек с устройството и ще може да използвате услугите на нашия оператор, който да ви помогне с ревюто. 30 минути на човек, но като вземете материала, горе в фолзоната, може да го монтирате неограничено време. Това нещо ще бъде до 90 секунди, ще бъде качено като рил в нашия инстаграм, къща на инфуенсерите. И човекът с най-харесваното видео ще има възможността да подари на своята аудитория този телефон. Драги зрители, в момента на излъчване на този епизод ще има качени 7 инстаграм рила в нашия профил, а следващите 7 ще бъдат качени в началото на август месец. Вие отидете, коментирайте, харесайте, подкрепете вашия инфуенсър. Един от вас, който има най-много лайкове, най-много коментари, ще вземе този Samsung Galaxy Z Flip и ще го подари на един човек от неговата аудитория. Окей? Okay? Ами, успех! Какво става? Държа го! Учиш ли? Уча, бачи! Тъй като не ловиш на училище. Ние ще правим войс-овери, да знаеш. Дидо, ще правим войс-овери. Що? Еми, защото по-лесно. Идеален подарък за вас, както и за вашата половинка. Идеален аксесуар към вашата чанта. Замисля, Samsung съм измислил да го снимам. Искам да използвам цветовете, които има самия телефон, защото са много хубави. Да се облека и аз в лилаво и да го снимаме в лилавата стая. И имам план да направя Samsung-а и така като къщичка, защото не сме в къщата на инфлуенсерите. Трябва ли да сме гъвкави? Трябва ли да сме много гъвкави? Точно толкова, колкото е този Samsung. Трябва да бъдем гъвкави не само в живота ни, не само с времето, но да бъдем гъвкави по природа. Това нали ми е доста извън моя образ като цяло, нали, извън моята същност. Начало. Добре. А, извинете, може ли само по-тихичко? Да, да. Мерси. Окей, така. Добре. Здравейте! Искам да ви запозная с една много прекрасна придобивка, с която наскоро се здобих. Това е именно Samsung Galaxy Z Flip 4. Z Flip 4. Дали ще има провокация? Не бих казал провокация. По-скоро ще гледам да го направя максимално атрактивно. Ще направим един такъв, пък ще направим втория път, че излезем от кадър и сме готови. Добре. Ще го правя, ще го направя така. Добре. Готов. Харесай този рил и можеш да спечелиш Samsung Galaxy Z Flip 4. След като Перси, Габриела и Митко са изпълнили задачата за ревюто, мисията прислужник отново е в действие. Мисията, не бе, вие седете. Кошо мисията, бъде? Сега трябва да внимаваш много. Аз? Да. Знам. Ама защо към мене се обръщаш само? Защото имаш да снимаш, имам предвид. Абе не, аз вече... Да снимам, смисъл? Аз вече други не виждам. Виждам тебе, комбата и вас. Та колко хора минаха до този момент? Еско трачата малко. Така не е ли по-класи по... Анди, като си готова, кажи. Rich Beach. Анди, като си готова, кажи. Минус 50. Хора, внимавайте много. Внимавайте много, нека да спечелим кредити. Моля ви. Една от прислужниците, Габи, реши, че е добре да легне да почине. И дори не забеляза нарушаването на правилата от страна на Томас. А невниманието на всички нараства, с което и глобите. Къде се готвиш тази тениска? Къде се готвиш с тази тениска? Ами, защото нали мисията започна и трябва да съм с тениската.
Е, не е задължително. Не бе, те го написаха на това. На кое? На монитора, още в началото на мисията, че прислужника трябва да е тениската на отбора. А, прислужника, аз да. Мислих, че за снимките на това, ама пък ти пък мина, вярно. Не бе, аз минах. Уху. Много е студено. Ми даже вътре ми е студено, пък не знам за навън. Може би на слънце да е по-добре, ама... Стой да напит, напълни ме каната. Абе? Не! Не си отворила до край? Да, не съм. Ето. Имам много добра идея, която смятам, че ще бъде... Моето видео смятам, че ще бъде едно от най-добрите видеа. Супер практичен и удобен. Писнало, че е да носиш всеки път зарядно. Разбирам. Чакай се. С този Samsung Galaxy Z Flip не ти е нужно. И така, отсам ще се приближавам към теб. Моята концепция за създаването на видеото с giveaway с Samsung е реално да грабна хората. Искаш да си инфлуенсър, да завладееш всички социални мрежи и да бъдеш вайрал, като мен. Е, аз имам решението за теб. Новият Samsung Galaxy Z Flip 4 е всичко, от което имаш нужда. Работи камерата, ударци. То с начало. Хайст котаренците, ако искате лукса и пари... Побиш? Хайст котаренците, ако искате лукса и парите вина... Ще направя такова ревю, което аз бих направил за моите социални мрежи. Ще бъда себе си. Батерията е супер силна, 3700 мАч и зарядно, което зарежда светкавично, кът за едно кафе време. Искам да направим зум-аут с чашата за кафе. Сега ще отида да взема, да не се разкарвам. Да, да, тук си, ти си тук. Ще дам три причини, поради които моята аудитория би следвала да закупи този телефон и би бил полезен в тяхното ежедневие. Да си заспам дамски. Съм като момченце. Батерията е супер силна, 3700 мАч и зарядно, което зарежда светкавично. Батерията е супер силна, 3700 мАч и зарядно, което зарежда светкавично. Дишеше на нея с тежкия парфюм на черна орхидея. Верно се връзва. Целувала те с маслиново червило, за да разбера за нея колко мило. Кадри, как го използвам, отделни кадри на самия телефон и вече на запис да се запиша гласово отгоре. Супер! Не, аз само е така, то е много, много ще е кратко, само е това. Здравейте, скъпи приятели! Искам да ви покажа Samsung Galaxy Z Flip 4. Отварям камерата и демонстрирам. Нещо малко по-специално, малко по-забавно, малко по-тематично в посока плаж, море и снимки. Ало, Ванка, къде си, бе? На слънчак. Аз съм в нас още. Айде! Здравейте, приятели, слушайте сега много внимателно, защото нямам абсолютно никакво време. Ванката много ме притиска. В ръцете си държа новият Samsung Galaxy Z Flip 4. Най-иновативният телефон в момента на пазара. Първият кадър ден на самия телефон, знали, за да се вижди. Аз през това време ще го изкажа специално това, защото ние пълшим и voice record. След това ще направим, нали, само за да обясним вече, нали, за предимствата на телефона. А значи на два, искам само да видиш какво имаш на... Само моля те, не го убивай. Аз смятам първо да преканя аудиторията и да кажа какво ще подаряваме, нали, да ги
поканя да, нали, да лайкват, да коментират, за да може един от да спечели, нали, телефона, и след това в различни кадри, нали, по моя си начин, както аз си говоря с моята аудитория, и после в различни кадри да с войс да кажа какви са, нали, преди това ще обясня, че сега ще обясня предимствата на телефона, ви подкана да играете за една... за един. Достатъчно гъвкав и удобен, за да мога дори и да спортувам в домашни условия. В момента аз тепърва се запознах с функциите на устройството. Искам да кажа, че ще направя много кратко ревю в мой стил, където казвам набързо всички спецификации и най-важните неща за устройството. За Galaxy Z Flip 4. Отварям го набързо, защото нямам много време да ви покажа всичко за него, така че ще кажем само най-важните и интересни неща за това бежу. Дори може да го ползвате по душа, тъй като е водоустойчив. Радвам се, че гледате това ревю, струшете лайк бутона, разпратете го на приятели, сърчица, всичко. Ще видим да много го направи интересно. Имам нещо в главата, ама то много често не са в главата ми, като излъп не става, както ми се иска. Ще се постарате опът пък да стане както ми се иска и да раздам на моите толкова много последователи един Samsung. Надявам се да стане много готино. Иначе нямам някаква стратегия, просто ще направя това, което смятам, че ще е забавно. Моята концепция, аз продавал съм телефон и относно ревюто знам как да го продам така, че хората да се... В смисъл да му направя ревюто такова, както да грабна човешките така инстинкти да го вземат просто този телефон. Моята крайна по-скоро ще бъдат пикантни. Нищо да се направил. Време и участниците да разберат резултатите от дневните мисии. Пиши, че сега за мисията ще кажат. Приключата на това... За... Нашата мисия ли? Не, триточие има за вашата мисия. Що има многоточие, ясно. Относно? С прислужниците. Не се знае. Чакай. Дам. Сега ще има глоби, според мен. Да, има глоби. Чакайте да видим, преснете да... Сърцето ми е спряло, моля ви се. Но... 50 кредита. Да, аз отворих озона без да искам. 50 кредита. Затваря. Томата затваря шкаф. Тома затваря... Продължи! Това е ползваща френски прозорец. Не, мисля, че всички сме направили, хора. Да. Тук има 1, 2, 3, 4, 5, 250. Алекс отваря шкаф. Нори отваря и затваря вратичка за буклук. Юго отваря и затваря вратичка за буклук. Да. И тук са 250. Това ще си шкафче, че човека шкаф. Ба, колко шкаф съм отворил, бе, вата? 450, имаме 50 кредита от тая мисия. 50 кредитът с целият ден. Сърце, да. Малко е малко сърце. Пак сме, бе. Еми, 50 кредитът е един пакет ма, само леща. Само палия, бе. Да, еми, да. То почти всеки направи. Печелите 100 кредита. Браво! Айде нашите! Ясно, печелиме 100 кредита, ясно. Браво! 100 кредита! Добре. Бива, 100 кредита. Е, чубаното шкафче за бокук. Да, бе, аз го отворях на него, сигурно. Не сме безгрешни, но сме истински. Обичаме и тези, дето ни нападат и кълцат от тъл бюджета. Имаме добри души. Души, които могат всичко да прощават.
Инфуенсерите направиха своите ревюта на телефоните, които ще качаме в Instagram страницата ни. Там ще можете да ги подкрепите и да си спечелите телефон. Нас също може да подкрепите, като харесате и споделите този епизод. Сега се връщаме в къща, за да видим каква игра дадохме на участниците, с която да опитат да спечелят важни за тях продукти. Главно алкохол. Нека видим! Липсата на цигари се усеща у инфлуенсърите. И някои прибягват до обиране на фасовете. О, има, има! Не сме много пропаднали. А ти какво си щастлив обаче? Това вече е дъното. Аз ги обгорим, мали, то ми изпадна направо. Това вече е дъното. Има дъна, ама ние ги биеме. Тотално, честно ти казвам. Дай, запалката. Мале, ужас, човек. Виж, ето това може да си го изпужи жива май повече. Ето това. Това? Ми да. Е, изпаднало. Нема. Е, това има две дръпки. Това има две дръпки също. А тая чаша, кой е фърми сега тук? Не знам. Абе, има бе. Малко тежичко, ама. Имаш ли една дръпка? Не. Ние като и комбинираме три цигари, тъмън половин страна. Чуя ще кажа на кумбата, дойде ако иска. Ей, кумба! Охо! Сак ще не допушим тия фасове отвън, аз дръпнах един. Абе, стига бе, как че пуши огарките от вчера, бе? Добре дойдоха. Абе, ти имате си, бе. Добре дойдоха, един такъв весел. Абстинентен. Ама намери ли запалка, бе? Абе, има за половин цигара, бе. А запалка има ли? Имам, ето ми е моята. О, има, има. Не, та не. Тази? Тази нема. Това е най-косарски момент. Мали, то ми спадна направо. Е, такъв е живота, какво? Не верях, че ще падна толкова ниско. Гледам нагоре и виждам дъното, брат. Дай. Нема друго. За палката. За три цигарки. За три цигарки. За една кутия, бе. Колко ви се откъсна от сърцето? Колко да е толкова, бе. Колкото толкова, няма проблеми ви, да сте живи и здрави. Ще ви гледам на ръка, имам парфюмчета, всичко ще ви измисля, няма проблем. Айде. А пазаренето и моленето към богът продукция продължава. Дайте ни нещо. Ама е така, е така. Мислика нещо, какво ще да е? Айде. Как се казваше редакторката? Педо тук. Ели. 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 Бок Ели, Бок Ели. Бок Ели. Чакай малко, чакай, чакай. Стойте, стойте. Бок Ели. Бок Ели. Айде сега. Казваме Бок Ели и лягаме. Секунда. Пореден ден в къща на инфлуенсерите. Борбата е безмилостно жестока. Както добре виждате, те почти са влезнали в тежка абстиненция без цигари. И съответно се молят на Бок Ели, Бок Ели и Бок Юли. Стар ритуал за цигари. Дайте една такава мексиканска вълна. Почвам. Дайте пак. Продукцията, моля. Продукцията. Дайте ни цигари, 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 цигари. Няма значение какви са, какви са, какви са, само за цигари, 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 цигари. Най-хубави са муфтаки, смуфтаки, смуфтаки. Почти сме готови на всичко за още ракотия. Дай пак, дай пак, дай пак, на три, едно, две, три, дайте ръцете горе. Сега нагоре. И пак. Готови сме на всичко. Дайте сега пак. Готови сме на всичко, на всичко, на всичко. Готови сме на всичко, на всичко, на всичко. Като обладани. Всичко. Искаме мисия. Нема ни на тя нищо. Мисия. Това ли беше? О, да заболякам в колени. Благодарим, беше. Чакай, чакай, чакай. Намасте. Е, така, намасте. На три. Благодарим. На... Не, не, намасте, Ванакам, поставяйте ме в Инстаграм. Готови ли сте? Три, два, едно. Намасте, Ванакам, поставяйте ме в Инстаграм. Къща на инфлуенсърите. А как да го направя? Една минута. Ето сега светна. Ей, евала. Виждаш ли? Ти въобще не си топли. Ей, ще остана, бе! Беги, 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 беги. Виж,
щеглиме жреби. Това е като унигрите на съборите по селата. Винаги дърпаш, нищо не излиза. Мамичката ми. Да. Кумба! Къпе се, мари го. Кумбаба, кумбаба, кумбаба. Какво правим са? Нищо, оставя се, не пипаме. Не пипайте, да. Ракия, подправки, цигари, вино, водка. Тия па, виж колко ни познават. Колко ни познават обаче. Всичко, нищо за ядене се остави. Кумба! Банята е. Трябва да му кажем какво се случва. Ко остана? Донесоха ни едни... Ей, Кумба! Ой! Донесоха ни едни въжета като по зборовете, помниш ли ги? Какви въжета, ма? Дето дърпаш и се пада нещо. Така? Да, има ракия, водка, цигари. Лъжиш! А тия къде са така нагоре ли с плюшните играчки? Да, въжето, да, къде лъжиш! Си? Не бе, долу не са? Да, ама не ги пипай. Най-вероятно само един ще избера цяла дърпа и това. И най-вероятно ще е Перси. Да, Перс. Ако не дръпне цигари, ще го и... А, той мина. Време за игра, която зависи изцяло от късмета на инфлуенсърите. Всички да се събера с хола. Е, тоя снопа там не пребава, мога представим къде отива. Аз вече си избрах. Чакай, ще трябва да отговаряме или да правим нещо, не за да... Не пипам, просто вече си избрах. Ама има и някой, където нямат нищо. Те са около 20... А, няма ли кафе? Не може, оцеляме поне всичките половината. Ама няма да е толкова лесно, ще има да отговаряме на нещо, да правим предизвикателства някакви. Няма да... И ако се справим с това... Има много празни това. Да. Прагла, всеки един от вас има право на един опит. Един по един трябва да се изредите и да дръпнете по едно въже. Не бързай, аз ще го контролирам! Един по един леко дърпай. Не дърпам нищо. Изчакайте. Може я да съм втора. Само надолу кумбата, че ние сме играли хазарт и знаме как. Ще избираме на усещания. Изчакайте. Да, проследи го. Ма не го пипай, не го пипай! Не го пипам само. Ама няма как да го видите, вие там през това не може да го видите как минава. Да, през това не може да го видиш. Не може да го видиш, това е там. А. Това е хазарт! Трябва прецениме по усещане, кой е първи? Кой е първи? Банко Тарако, майките на тебе ще даме първи ролята. Айде. Айде. Ще оставяме последни тримата. Банко Тарако, ама спокойно. Избирай на... Чакай, трябва леко да дъркаш. Опа! Късна кличка. Добре, почваме. Ивки, ти си. Ивки, давай. Айде, да. Искам аплодисмент. Айде! Духай. Духай. Аз ще духам, ще трябва и ти. След малко. След малко. Ама! Леко. Чакай. Ама то много тъпо е направено. Как праки! Томас. Да, че на късмет ние тръгнал да ги избираме. Ето, цяло третото. Да. Всичко да оцелиш или петото, или първо, какво си беше. И второто. Джакпот. Всичко до тази стега. Къса. Къс. Нищо, имаме нищо. Още две. Айде, Алекс, давай. Моли се. Айде, Алекс. Алекс. Айде, Алекс. Внимавай, много внимавай какво дърпаш. Абе, с полко хора няма, ще вземем. Да, помисли си, прегледай къде са връзките. Ако дръпнеш цигари, майко, ако дръпнеш... Не, къса. Не, аз ще я сдъпам. Дайте за... Айде, Дидо, давай. Цигарите, брат, давай. А, как си го набара? Водка! Дърпай леко. Леко. Ама ти са много грозно заплете. Ние сме накрая. Всичко ще падне върху нас. Цялата отговорност. Давай. Има нещо. Беше на коса му цигарите. Айде. Давай, ти си Веси. Веси, ако изтеглиш... Ако изтеглиш цигари, не знам. Изтегли цигари. Нема. Разкови. Абе, какво става, бе? Къв е толкова късмет, къде имаме? Гости си моят човек, правиш го! Давай! Айде, гости! Той е човек, който ще ги сега, бе. Той е късметлия, бе. Той е роден късметлия. Празно е! Празно е! Това. Не го е. Ето го. Той са ядоса. Айде, какво стана, бе? Давай, ти си ни надежда цигарки. Пак празно. Пробайте някое късо, може би. Айде! Айде!
Ракията, ракията. Браво, шампионе. Браво, бе, батале. Браво, бе, батале. Хайде, някои цигарите, моля ви се. Хайде, Нори ще дърпа. Хайде, Нори, вино. Помоли се, Нори. Помоли се. Моля се. Вадишко, вадишко, ева то. А, не, дърпай вече, фана го, това е. Дърпай смело, дърпай смело. Аз ще дърпам. Пусни, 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 да. Хайде, готово. Вирусно е, бе! Браво! Габите ли цигарите и ще носим цял вечер на гръб? Или водка ли цигари, какво ти бъде? Водка! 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 Дърпай, дърпай. Не. Не е водка. Хайде, късата клечка. Айде, кумба! Нема то трябва да се мисли и това на рулетката. 30% шанс имаш, 30%. Ей, това е по-голямо от къде. Да, това е по-голямо от 20 суперход на 20 лева. 30% човек. Това си ми късмета на четва. Айде, баченка. Дърпай, дърпай. Айде, баченка. Празно е. Чакай, не се знае, не се знае. Чакай, я, я, чакай, чакай, чакай. Я дръпни. Не е то. Я? Продължай да... Тигари, тигари! Продължай да... Тигари, тигари! Чакай, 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 не се знае, бе. Тигарите, тигари, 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 Едно към 4 шанс имаш! Едно към 4! Едно към 4! Казиното го върна! Ева, какво остане? Върна! Айде, взима ни ден на гош! Не бързи, не бързи! Помисли хубаво! Песи! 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 Да! Да! Стой! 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 Задръж, задръж, задръж! Задръж, задръж, задръж! Браво, брате! Събрете, събрете, събрете! Къщата, къщата! Химна, химна! А, да, добре, химна, три и... Не сме безгрешни, но сме истински. Обичаме и тези, дето ни нападат, защото имаме добри души. Души, които могат всичко да прощават. Три! Две, едно, ехе, на здраве! Ето ги, бе! Не малко по-шум да е. Еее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 еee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 e
Абе, къде е запалката? А запалката къде оставихме? Запалката. На здраве, на здраве. На здраве, скъпи мой. Здраве, нали и те ни казаха на здраве. Внимавай с камерата. На здраве. На здраве дадах. Утре зимния ден искам още повече. Да, на здраве, приятели. Хора, утре имаме двама именника. Очакваме дроп сърмичка и аганце. Дроп сърмичка ли? Да, значи, пиене цигари, това е. Цигарки. Цигарки имам. И агънц, задължително едно малко агънц. Ма ти на котира ли са? На котира. Добре ли ти? На котира. Котира? Нокаутира. Нокаут. Да. Това знаеш какво означава? Да. Да, да се напиеш. Да. Нокаутира. А темотрав, знаете ли какво е темотрав? Не. Вече това не. Че ви се пишка. Че отидете да пишките. Темотрав. Темотрав. А бокала е гладен. Как? Ма на кафезик е? На цигански. Чи откъде знаеш цигански? Да, откъде знам цигански, ами работих. И е удружба? Не, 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 то малече удружба. Малече удружба, ама работих 4 години в кропие в едно казино и там имаш едно от цигани. Аз реших, че е редно да го такова. Не го дава! Не го целунах през ръката беше. Е, толкова си, бе, не мога целуваш. Е, не ми даде, не ми даде. Котец има въпрос. Били спал с Перси, честно? Страстност. Ао, как спи с мене, бе, той ме мрази. С кой от къщата? Добре, с кой от къщата? Чакай, с кой от къщата би правил секс? Ама честно. Е, с мен е много ясно с кой. Да.
кажи. Ти кой беше ти, бе? Смеш ли с никой? Браво, браво, браво. Айде, айде се гушнем. Добър вечер, приятелю млад. Добър вечер, Бугарю. Добре дошъл в нашия град. Добре дошъл в България. Вземи в този хубав ден една българска роза от мен. Нека тя да ти напомня за ароматния си глас. За Балкана, за морето. Всички нас! Да, хора, днеска между другото вече е 6 май, ще ти мандам. Ей, много здрав, да ти носи много щастие името. Ще ти мен ден, да си носиш името със здраве. Със здраве. Няма ли аз да те гушна? Габи, ще ти мен ден, да си много здрави. Чок и да си носиш името. Може ли да се забрави, Георги? Първи обичам. Това най-важното. Истински човек обичам в живота си веднъж. Аха. Благодарим, че гледахте и този епизод на Къщата на инфлуенсерите. Както видяхте, в следващия епизод участниците ще получат подарък за Гергьов ден. Какво ще правят с него, ще видим в четвъртък. А до тогава последвайте ни в Инстаграм и ТикТок, за да сте в час със случващото се. Ще се видим, когато се видим. Чао! В следващия епизод ще видите... Много добре! Дай! Я май съм циганче! Ма няма да го... няма се налага да го колем, нали? Дидо, удри! Удри! Никой друг няма да ни вижда като ги взимаме. Да, бе. Само я точа ги... Да, ще ги пушим на сватбата през всички като Сима сватба! Сима сватба! Се омъжвам за гост. Трябва да направим днеска сватба. Вземате ли гош? Да го обичате, да сте му радост и опора в бъдещия ви съместен живот.